Тепърва очаквай да видиш видими резултати от постигнатото до сега, от работата, която си вложила по отношение на вътрешното ти изграждане, вътрешната ти трансформация, на свързването ти с тялото, с душата, с божественото, лекуването по пътя на травмите ти, което може да не ти се струва като лекуване, но всъщност, попадайки в ситуации, в които ти се обострят травмите, срещайки се с такива хора, ти си вървяла в процес на излекуване и разчистване на пътя напред. С това видео се включвам, за да ти кажа, че това, което си свършила до момента, има смисъл, макар все още много да не ти се вярва, но пък и душата ти го усеща и аз вярвам в това. И това видео ще го намерят всички хора, жени основно, които резонират с него. Ако си нова на канала, можеш да го харесаш и да ме последваш, ако ти резонира това, което ти давам като информация, както и моята енергия. Аз съм Диана Дичева от Холистична академия Диатерапи и това е моя канал Диатерапи, където давам интересна информация относно енергията в момента, относно послания от нашите висши водачи, като в това видео изключително силна подкрепа имаме от Мария Магдалена и Архангел Михаил с тяхната подкрепа за безусловната любов и за само, че тази, която жената силно вярва в себе си, обича себе си и дори да не го виждаш така видимо, то вече вървиш по този път, а пък Архангел Михаил ти помага да го разчистваш. Така че това видео е с тяхното послание, тяхната защита и подкрепа. И също така искам да ти кажа, че е нужно да продължиш. Дори все още да изпадаш в кризи, дори все още да има моменти, в които ти е изключително трудно. Всъщност тези трудности, през които в последните 5, 7, 10 до 16 години си преминала, са затваряли едни цикли, едни кармични цикли с хора от миналото, с които ти си израснала и душата ти е израснала и те са затворени вече и пътят е разчистен. И тепърва ще береш плодовете и ще виждаш резултатите от твоя труд, от твоя път, от твоя вътрешен процес, през който си преминала. Искам също така да ти споделя за моята женска общност Цялостна жена, която стартира този месец, в която стартирахме с 2 жени, които се включиха и всеки месец ще бъде отваряно от 1 до 10 число, така че ако искаш да преминаваш с по-голяма подкрепа и интеграция в себе си за този процес, то юли месец ще отворя отново и можеш да се включиш. Просто следи информация на канала или ми пиши за повече информация. И още едно обявление искам да дам с това видео, защото то някак си е също в тая посока с посланието. От юли месец стартирам и един подкаст, който ще бъде в YouTube и в TikTok, не в TikTok, а в Spotify, който се казва Гласът на цялостната жена. И ще бъде изключително дълбоко интересно. От октомври месец ще имам и гости. Така че ако тези теми те вълнуват повече и в по-голяма дълбочина, продължавай да ме следиш видеята и каналите.
В TikTok diatherapy.bg, такъв ми е уебсайта. Това ми е профил и във Facebook, и в Instagram, където в момента малко съм забавила и не публикувам информация. Основните ми канали са YouTube, TikTok и Facebook към момента. И да, и ти пожелавам да продължаваш по пътя на любовта към себе си, да чувстваш все по-силно тази здрава вътрешна структура вътре в тебе, силата, и да знаеш, че Архангел Михаил и Мария Магдалена те закрилят и можеш да ги викаш по всяко време, когато имаш нужда от тяхната подкрепа. Аз те обичам и за сега ти казвам чао и до нови срещи!